Знаете ли кой дърбозаник от българската фауна прекарва около 70% от времето си под земята? Моите приятели Стас и Иво от конна база Войнеговци ме доведоха във владенията на това харизматично животно. Сред този хълмист мозаичен ландшафт, средуващи се гори и открити площи, е царството на язовеца. Той е широко разпространен в цяла България. Намирам се пред една от дупките, в които живеят язовци. Те са предимно нощно активни и е много трудно да бъдат наблюдавани. За да научим повече за вида, поставих фотокапани, които ще снимат тук няколко месеца и периодично ще преглеждам заснетия материал. Язовците живеят на групи, наречени кланове, в които най-често влизат между 5 и 10 индивида. Като същински строителни инженери, те изкопават обширна система от дупки и тунели. Понякога тя се населява в няколко поколения, които я разширяват, и така дължината на тунелите може да надмине 100 метра. Нерядко язовците имат и съквартиранти. В тази дупка те съжителстват с горски мишки. Гризачите от своя страна привличат различни хищници. Семейства невестулки си играят и се оглеждат за плячка около дупката на язовците. Камерите засичат и посещения от белка, домашни кучета и котки. Отиваме да проверим сега фотокапана и се надяваме да имаме много заснети язовци. Взехме картата от фотокапана, сега нека да видим какво се е заснело. Ще има ли язовци? Да, мисля, че да. Ето един язовец, който наднича от дупката си. Изследвания у нас показват, че обикновено те излизат от подземния си дом около залез Слънце. Часът на връщане варира повече. Дневна активност се наблюдава рядко, предимно на места, където няма безпокойство от страна на човека. Има много язовци. 1, 2, 3, 4. Вижте как си играят. Женските раждат между 1 и 5 малки, най-често 2. Когато са около дупката си, язовците нерядко се почистват взаимно. Това поведение вероятно има не само хигиенни, а и социални функции. Сега ще копираме всичко от картата, за да можем да сложим отново после в фотокапана. Пускаме го този фотокапан и се надяваме да имаме още кадри с язовци на тази пътечка. Към системата от дупки водят добре отъпкани пътеки, по които язовците минават редовно в търсене на храна.
Зрението им е слабо, но имат добре развито обоняние и остър слух. Видът е всеяден. В менюто му влизат дребни животни, но също плодове, корени и други. През есента язовците прекарват много време в търсене на храна. През зимата заспиват, но без да изпадат в същинска хибернация. Предполага се, че големината на територията на язовците зависи от условията на средата. Колкото по-добри са те, толкова по-малка е територията. Видът маркира имението си, оставяйки мирисни следи. Владенията на клана се охраняват предимно от мъжките екземпляри. Боеве между язовците се наблюдават основно при защита на териториите и при чифтосването. Време е да прибера фотокапаните от територията на язовците. Благодарение на тях успяхме да се докоснем до това потайно животно. Ако този кратък филм ви е бил интересен, не пропускайте и останалите епизоди от поредицата. Както и не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Благодаря. Вие гледате този филм със съдействието на конна база Войнеговци.